И при Том Ханкс външността не пречи, но той е бивш български зет и затова му имаме зъб. Традиции, бе, какво се прави, бе? В терминалът героя му заявява, че е от държавата Кракоджия, но постоянно се опитва да говори на български. Английският ми не е много добър. Английския му може да понакуцва малко, но българския си го шляпа все едно не на летището в Нью-Йорк, а на гара Горна Оряховица. Please, please! Please! Телевизор! Как те разбира звука? Как те разбира звука? Е, да. Първото си беше на български. Телевизор! Как те разбира звука? Отлича 6-2 минуса, но второто... Как те разбира звука? Ох, чакай, Нигей. Това сигурно си е варнянско наречие, защото сме го чували от един варнянец. Става четвър на си Михайло, сега няма го дойдил да жива живи вече. Я пък. Става четвър на си Михайло, сега няма го дойдил да жива живи вече. Варнянец! Този е готов за филм на Спилбърг. Телевизор! Как те разбира звука? Как те разбира звука? Сетих се, малинко. Второто е на разговорен кракожийски. Героят на Том Ханкс нали заяви, че е от Кракожия. Кракожия? Кракожия! Кракожия!